Сърфирането в мрежата не е безрисково. Не всичко в интернет е подходящо за малолетни. Когато видя насилие в интернет, казвам на родителите си, но ако ми хареше, няма да им кажа, ще продължа да го гледам. Как да защитим малолетните в интернет? Трябва да има повече възможности за филтри, позволяващи достъп на пълнолетни лица. Надяваме се така да има по-малко неща, неподходящи за малолетни. Много хора смятат цензурирането на опасни сайтове като най-добрия вариант, но има и други варианти. Ако има опасно съдържание, да се премахне, но това решение трябва да бъде взето от съда. Средно младите хора в Европа прекарват по 88 минути на ден в интернет, но стойността постоянно нараства.